Сега, към елементите на ежедневието обаче се насочваме, защото с началото на този месец започват и зимните акции на Пътна полиция. По време на акция Зима, органите на реда ще следят за поведението на шофьорите, а също така и на пешеходците. Няма да чуете нищо нетипично. Това е една традиционна акция на Пътна полиция, но пък е повод отново да си кажем, че компромиси с безопасността не бива. Ще се следи за пресичното на пешеходците. Но какво още сега от Върсен Такворян? Върсен, здравей! Добро утро, колеги, както на вас, така и на всички наши зрители. Така е, това е традиционна акция на Пътна полиция. Важно е да отбележим, че обаче освен шофьорите, в тази акция ще участват и самите пешеходци. Многократно сме ставали свидетели, че пешеходците по някой път се държат на пътното платно така, все едно, че са сами на пътя, което довежда по някой път и до много тежки пътни транспортни инциденти. Сега до нас е комисар Мария Ботева, заместник началник на отдел от Пътна полиция към Главна дирекция Национална полиция. Добро утро! От днес стартира акция Зима. Разкажете ни малко повече за тази годишната акция. Добро утро! Както споменахте, тя е традиционна. Историята е повече от 30 години. На пътя хората винаги се държат така, както вие споменахте, или че са като сами на пътя, или унесени в някакви свои мисли, забравят, че има хора около тях. А зимата пък е един специфичен сезон, който се характеризира с много по-кратка част от денонощието, която е светла, което предизвиква, разбира се, и у нас като пътни полицаи нуждата да обърнем внимание на хората на това, че трябва да се подготвят за зимата. Както споменахте, и пешеходци, и водачи на превозни средства трябва да бъдат готови за зимата. Защо акцията е разделена на три етапа? Първия знаем, че стартира днес и ще продължи до 10 ноември, след което започва втория етап от акцията и така до трети. Бързам да кажа, че независимо от етапите на акцията, независимо от това, че се провежда като акция, дейността на Пътна полиция в това направление продължава и след акцията, а се е извършвал такъв контрол и преди началото на акцията. Разделен е на три, доколкото призовавайки с началото на акцията всички участници в движението по пътищата да се подготвят за зимните условия, това да алармира онези водачи, които към 15 ноември по закон са задължени да си проверят състоянието на гумите и съответно да ги подготвят и тях за зимните условия. Първата десетневка, ние от 9 години вече провеждаме такова разделение на акцията. Първата десетневка посвещаваме на движението с безопасно пътно превозно средство, като акцентът ни основно към пътни превозни средства, като велосипеди, индивидуални електрически превозни средства, пътни превозни средства с животинска тяга. А какво ще се следи при тези пътни превозни средства? Следи се за това дали са технически изправни. Говорим за велосипедите и за индивидуалните електрически превозни средства. Освен това дали водачите им са оборудвани с необходимите светлоотразителни елементи, които се изискват по закон по отношение на индивидуалните електрически превозни средства, със светлоотразителна жилетка по отношение на велосипедистите. Тук обръщам внимание на водачите на пътни превозни средства с животинска тяга, така както повечето хора знаем думата на български каруца. В този случай, освен че водачът в тъмната част на денонощието и при намалена видимост трябва да е със светлоотразителна жилетка, той има задължението да регистрира това пътно превозно средство в общината, към която е адресно регистриран нейният собственик и съответно да това пътно превозно средство с животинска тяга да е обозначено с необходимите светлоотразители и през нощта от лявата страна да има излъчващо светлина устройство. Така че са доста важни тези неща от гледна точка на видимостта. Говорим за пътни превозни средства. Какво ще кажем обаче за пешеходците? Да, в случая хората, които управляват тези превозни средства, ще бъдат обозначени по един или друг начин, най-вече в тъмната част, както самата вие казахте. Какво се случва обаче при пешеходците? Не сме ставали свидетели, така всички пешеходци през тъмната част на денонощието, да са със светлоотразителни знаци, които да помагат на шофьорите да ги виждат. Какъв е вашият призив и съответно за какво ще следите по време на тази кампания? Наистина, това, което към момента закона за движението по пътищата не ги задължава пешеходците да бъдат със светлоотразителни елементи или дрехи по престъмната част на денонощието. Такъв е нашият призив обаче, защото
Повечето от дрехите, които хората предпочитат да купуват за зимата за връхни дрехи, са в тъмен цвят и това ги прави още по-невидими, по-незабележими за водачите. И особените правила за пешеходците са изчерпателно разписани в закона за движението по пътищата. В това число да се движат по тротуари, по пешеходни зони, които са обособени специално за тях, и най-вече, когато няма такива изградени, мястото на пешеходеца е срещу автомобилното движение, така че да може пешеходецът да възприеме автомобилния поток и да предприеме действия за спасяване на собствения си живот, ако нещо инцидентно възникне на пътя, и за това ние ще следим през втората десетневка концентрирано по отношение на осигуряването на предимството на пешеходците, но и за контрол върху пешеходците. До кога, последен въпрос, до кога ще продължи акцията Акция Зима? От 1 до 30 ноември Акция Зима продължава с 3 десетневки, като напомняме на водачите, че е време да си проверят състоянието на автомобила и да го подготвят за зимата. Благодаря много. Зимата продължава до март месец. Зимните гуми трябва да бъдат поставени до 15 ноември, както сме казвали в предишни наши предавания. И поне до март месец водачите на автомобили да бъдат с зимните си гуми, за да не се стига до по-фатални случаи. Благодаря ти, Върсен. Не трябва да спестяваме от това. Вчера ми направи впечатление, на много места вече се сменят гумите и много често чуват всички шофьори един съвет. По-добре по-нисък клас зимна гума, отколкото лятна гума, много по-висок клас с спазване на закона за грайферите. Просто различна е съставката на тези гуми. И четирисезонните гуми също биват критикувани.